И тигрите, според мен, са момичета, които им липсва всяко внимание и имат отвратителен вкус. А, Не мога да разбера как момичета гледат да са колкото може повече грим. Аз лично ставам по принцип спирала и молив понякога. Докато те ставят 3 пръста фондитен, сигурно, не знам, за една вечер да излегат, сигурно им изхъбява цялото шишенце или там табличка, каквото е фондитена. Обличат се някакво супер отвратително с... Виждах между другото един път в София, на центъра, някаква типа с обема, с цялата някаква, как вика баща ми, натупана с фондитен, баш селска пръчка, с токовете, обаче всичкото догоре беше с анцук и някаква така голяма розова чампа на някакви като леопардова, само че розова. Нещо отвратително грозно направо. Аз лично да спокоя се хиля. Съвет не мога да дам. Това си техен стил, тях е техен вкус, който е навършено грозен. Пак казвам, като кистелски пръчки са. Значи, отвратителни са. За да имам две харцем супер много. И сега да тръгна да ти показвам целия си гардероб. Някак да стане. Знам, ако ме познаваш. Нямам че. Света. Точно какво мога да кажа тук. Аз лично, колкото и да казват някакви малки пиклици на типа, това още не е вярно. Защото, как казвам, аз не слагам 3 пръста на дете. Даже не го слагам. Косата си не я изправям всеки ден. Аз изправям един път в месеца, защото не искам да се гори. В момента съм справя коса, обаче тя даже много хубаво права. Не си правя обема, като се едно съм бъркала в контакта до преди малко, като гръмнал болер, както казва Мирослав. И не се обличам толкова селски. Аз, в принцип, имам страст към дрехите и гледам се обличам това, което ми харесва, обаче гледам да е модерно. Обаче не съм кифла, защото не се обличам толкова селски. Някакъв тип Барби, такива неща, които са според мен супер грозни. Така че не знам, който казва, че съм кифла, въобще не е вярно, защото не ме е виждал. Също така знам, че сте супер млучи. И смисля за нещо повече, обаче на живо гледат като някакви мишки. Смя да кажат нещо, което също не е типично мой стил, защото аз... Ако ме познаеш, знаеш каква съм, въобще не мълча на никой и даже... Въобще не мълча на никой. Така че това мога да кажа. И стига съм правил, ще гледам тук стана 3 минути нещо и ставам сигурно вече осъднала, така че